от големите градове неоновите светлини до малкия провинциален град. Не знам дали се води град, не знам тук села имат ли, но сме в Асо. Вчера спахме в Кумамото и вечерта ядах просто най-жестокия рамен, който някой някога е ял. Поне за момента това беше най-вкусното нещо, което сме яли. Люто, точно така, както си го представях. Понеже японската кухня не е най-моето нещо, и с тия всички сурови риби и кълцани сурови неща, наистина не е моето. И на мен ми беше ясно, че с храната съм доста труден тук. Но рамена е нещо, което на мен ми беше ясно, че ще е единството, което ще ям. На Боби, между другото, му омръзна от моите рамен тъпоти. На него му седат змьорки, октоподи и сурова прадня. Аз съм само на рамен. Та дойдохме чак до Кумамото от Токио и сега, както ви казах, сме в Асо. Отиваме да видим някакъв кратер. За буквално 2 минути изпуснахме единия автобус и сега ще трябва да чакаме час и половина за другия. Така че ще разгледаме това градче. И понеже вчера рамена не го снимах, всъщност снимах го, но не съм му правил видео, днес ще направим тест на неща от магазина. Мочи сандвич. Сега ще ви кажа дали е хубав. Взел съм си още някакви работи, така че ще ги издумкам направо и ще ви кажа дали стават. Готини хора. Истанбул пътуване. Там прекарахме няколко часа в ядене. 2 пълни дена в Токио, в които просто обикаляхме с метрото като луди между Шибуя и Сенджуку. Кой беше темпола, който видяхме? Шинджуку. Верно е. Сенджуку е друго, де че видиме. Фукуока с полет. Оттам Бепо на минерални извори. След това с автобусче до Кумамото. И сега, докато чакаме автобусчето, за да ходим да видим кратера. Кратер ли бе? То не е ли било вулкан? Да, действащ вулкан. Действащ? И що му викаме кратер? Кратер ли? Кратер е чашката на вулкана. Якото е, че се чувствам много по-добре тук сред природата, отколкото сред неонови цветлини. Там е супер нереално. Между другото, ако някой иска, мога да ми види инстаграма. Имам 2 риела направени. Риелс. Все едно в инстаграм. Съм направил и за Шибуя, и за Шинджуку. И така. Продължава нашето приключение японско.
заради някаква особена активност на самия вулкан и някакви изпарения вредни, първо има хеликоптери в небето, които следят явно активността. Второ, затворено е за посещение. Малко кофти късмет имаме днеска. Но пък за сметка на това ще видим жестока природа. Има много яки будистки статуи, храмчета. Интересно е. Чуйте се, може би, какво правим? Обикаляме пеш, защото вулкана не работи и на Боби му дойде великата идея да ходим пеш до някакъв observation deck. Ще трябва да спре хора на стоп. Естествено, още даже и не е пробвал да спре хора на стоп, затова ходим пеш като ненормални. Гледката не е лоша. Пътя е готин. Ние сме пеш. Еми ето да е качиха ни на стоп, Боби се постара да дигне скапания си палец. Качиха ни на стоп, докараха ни до разклона и сега тия 2 км по нанагорнището няма ги вървим пеш. Пуснах малко дрона, въпреки че имат 2-3 туристически хеликоптера, които разкарват някакви туристи. Но за щастие не станаха фалове. Между другото, да, показва се, че тия хеликоптери са туристически, не следат изобщо за никакви газове. Повозихме се малко в японски Lexus. Японски с десен вулан. Мъж и жена, някакви пичове. Очудиха се къде сме на майната си. Да, щот България било далеко. Интересно е, че повечето знаят България. Нали? Но я свързват само единствено с йогурт. Това е кисело мляко. Ние друго в България нямаме, брат. Горе са 7 кратера, пичове. Супер много духа, така че надали нещо ще се чуе. Още взето всеки път, като ви снимам планини и после като обработвам видеята и се чуя защо всичко изглежда толкова грозно на камера, на живо е толкова прекрасно. Добре, пичаги, ние от вулканите си тръгваме. Бобката ги е обиколил, така че каквото е снимал, ще го сглоба и ще го видите и вие. Аз видях само главния и си... Леля, какво изригваме, секунда. Uh,
Така че каквото бобката е снимал, го сглобявам и ви го показвам. В момента, както знаете, сме в Асо. Слизаме долу до града и на прибиране ще сме с влака, защото е по-бърз. Сутринта фанахме автобусче, защото е по-утрано. Прибираме се до Кумамото и до вечера ни очаква Хирошима. Така че сигурно следващия влог вече ще сме в Хирошима. Окей, аре пичали!